Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Poppy Playtime. Как попаднах на тази игра? Ами, скролвах се случайно в YouTube, попаднах на игра, на която преди 6 дни е излязла втора част и е доста харесвана, пък аз дори първата не съм играл. И поради тази причина реших да я пробвам и съответно да видя дали ще ви хареса. В това се случи, със сигурност ще вземем и втората част и ще изиграем и нея. Разбира се, преди да съм започнал, предполагам доста от вас я знаят и ако искам да я цъкаме за бъдеще, да не забравите да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Утре ще има един доста по-различен клип, такъв какъвто не съм правил от наистина доста дълго време. Не е влог за жалост, но влог ще има съвсем скоро. И последното нещо е да ви напомня, че днес в 19.00 съм наживо в Trovo. Днес, хора, пускаме PedoBear сървъра за тестове заедно с вас. Така че всеки, който иска да играе в моя сървър, да помогне с тестовете, е добре дошъл на стрима. А сега да започваме. Бахте сладурчето. Връщаме се в някаква фабрика, където всички са изчезнали. Бе, това не звучи много яко. Аз лично не бих се върнал. А така... You are about to see the most incredible doll ever invented. О, кукла! Her name is Poppy. Poppy! And she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Кукла. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Ще си говори с деца. Just watch. Да видим. Здрасти, Poppy! Poppy is as lovable as a real girl, and she talks like one too. Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes? Why, of course, Poppy. Wow. Just like a real girl, Poppy always wants to her best. Ох, майка, това изглеждаше много грешно. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy? I'm a real girl. Just like you. Истинско момиче. What's the time? Добре. And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. Колко ръце! Плясни тука, батко! Magical toy factory on Earth. The factory. Аха. Нещо обаче стана. Проби в системата. Това страшна игра ли трябва да се води? Че нещо... Всички си мислят, че екипът е изчезнал преди 10 години. Ние сме все още тук. Трябва да намерим някакво цвете. Добре. Бях тръгнал с едни намерения към тази игра, ама май съм останал с грешно впечатление. Така... Касета. Пъч! Взеги... Някак си... Някой драска някъде. Моля да я пусна. Ехо! Някой някъде драска нещо. Уирд! Охо! Здравей! Еми, тук си има парола, която трябва да науча. Опитах се да я научкам, ама нещо не се получи работата. Welcome. Еч! Тази ръка ме облада! Добре, това беше много странно. Мисля, че вече искам да се махам от тук. Тук стара касетата! Hi, my name is Late Pierre, and здрасти. I'm the head of innovation. Това се засилва. А това беше най-безполезната касета, която съм гледал някога. Поради тази причина я скипнахме. Ох, влакче! Майко! Това ми звучеше като все едно някой е хванал молив и драска в тетрадка. То е било гадно влакче. Играчките ги няма. Ох. Защо имам чувството, че съм в магазин с
su bodani igrački. Ove na majko. Sad nam plakali trase kad će... Eho? A spat nek dolu. Dobre. Pa će njavam ideja tu kakvo treba da vzema ili da napravi. To njava ništo. Treba da namerim parolata za това. Може би е тук. Просто не съм се огледал. Зелено, розово, жълто, червено. Ще гледам от цвета на влака. Зелено, розово, жълто, червено. Аз съм господ! Уху! Добре. Не беше много трудно. То нямаше какво друго да погледна. Ау. Това не ми харесва. Какво е това? Касета. И... синьо такова. Да видим. Дали ще бъде отново безполезна. Крап пак. Някакви ръце. Слагаш си ги на гърба. Това ето тук. И можем да хващаме неща в далечината. Добре. Дърпаме. Можем да убиваме хора. Ужас. Отваряме такива препятствия. Окей. Изглежда интересно. Оля-ля, отвори се. Здрасти. А! Люди, той много бързо бе. А! Маля, ма как тяко се лови? Въй! Искам я с една такава ръка, бе! А къде ми е другата? Добре, и сега какво? Бум! Сканира! Абе! Може ли да си ходя? Просто да си ходя. Да, а-оу, какво е той голямото? Държи нещо в ръката си. Така. Аз доколкото видях на снимката на играта, това чудо е чудовище. И не знам колко много искам да вляза при него. Тази врата не се отваря. Е, точки. Браво, брат. Супер си. Топ. Там ми трябва и друга ръка. Знаех си, че ми липсва едната. Яба! Какво направих, бе? Ключ. Ей, маняк. Ти ги вършиш. Само да си мръдна от тука. Наблюдавам те. Все още те наблюдавам. Не си мисли, че като съм в друга стая не те наблюдавам. А какво трябва да е? Много е тъмно и нищо не виждам. Увеличих малко яркостта. Защото наистина нищо не виждам. Този кабел е излязал, но не мога да го вкарам обратно. Това не мога да го взема. Ето тук нещо е станало. Май. Поне свети в червено, което значи, че трябва да има проблем. Но тези не мога да ги хващам. А!
Малко го откъртих. Трябва да хвана кабел, за да го заредя. Ама кой? А, то ми изтече. Кое е това, бе? Ужас! Тука нещо е умряло! Камера? Ау. Наблюдават ме. А, или тези тук трябва да хвана. А! Аха! Успях! Активирах го, без да ми се налага да правя нещо. Алелуя! Вече е светло! Казах ти, че ще те наблюдавам. Къде изчезна са? Мизерник. Ужас. Изведнъж стана много лошо. Прегръдка. Не, мерси. Направи си приятел. Това звучи като... Оу! Нещо страшно. Не гледай. О, не. Защо е заключено? А там се движи. О, не. Ей! Защо ли не искам да влизам тук? Ау! Обезглавени бебета. Ужас! Касета. Трябва да намерим оранжева касета. Бързо! Holy shit! Взех нещо. Трябва да намеря други такива. Да, да си вземе почивки. Знам. А, не, аз тук долу не слизам. Къде е касетата обаче? Аха! Отзад може би? Или тези са, или тези са твърде тежки. А, не са. А, аз като задържа мога да дърпам. Да. Няма касета. Демит. Този път няма да ме оплашиш. Трябва да се върна тук да видим дали имаме нещо за правене. Ау. Ау. Вратата се е заключила. Много лошо. Пак дългата ръка. Еми, в такъв случай не виждам какво друго мога да направя. Освен да сляза тук долу. Добре, не. Врата. Аха! И сега вече... Първото нещо, което намери, е това. Зелената част. Така. Трябва да ги събера всички и трябва да намеря оранжевата касета. От. Добре. Супер, супер. Ще се справим. Няма нищо страшно. Чувам някакви изрудски звуци. Супер, супер.
направо. Невероятно. О, не. Тук аз не влизам. Не. Ага. Червено. Така. Касета. Ехо. Не шанс тук да има нещо. Там горе! Добре. Събрах ги абсолютно всички. Единственото нещо обаче, което ми липсва, е да си намеря дясната ръка. Тъй като за там... Оу! Ето я. Това ще стане след като активирам тези горе, нали? Предполагам. Само че, хора, това ще се случи следващият път, защото тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се играта да ви е харесала и да ви е интересна. Ако е така, искате да гледате следващият епизод, възможно най-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека видим 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.